Засякохте ли, че имало някакъв пожар до Чернобил? Да. Лекичък Аз пожар, даже нищо някакво време качих Даже ете им мина пожар. Имаше част от брифинга, беше засегнати от това. Нормално. Естествено. Високите... Но ние имаме нива. маски. Да, нищо се спасим. Между другото, пичове, да сменя малко темата, нали, но пак да съм в темата. Вие какво правите сега в това извънредно положение? Как ви протича деня? Или, мога да го направя като някакъв интервюраш специално щаба, нали? Подготвяте ли някакви проекти, които ще пуснем скоро, след като се отмести фокуса? Неща, които... Аз с Симеон сме две различни работи, защото той много не се вясва. Няма да го защитава пред аудиторията. Малко се почувства виновен. Да, трябва да бъдеш критикуван. Да. Ти ме питаш какво ще правя, аз ще кажа. Симеон работи по себе си като цяло. Ти не си спирал да. Но да, аз не спирам да бачкам. Аз като цяло имам работа. Ако има нещо, за което да се похвалиме, което скоро ще излезе от тук... Именно с намигване ти го... Трябва да ви кажа, хора, че предстои най-големия проект, най-мащабното нещо, което излиза от това студио и може би в много отношения най-мащабното. Някой от вас знаят, става въпрос за един анимационен филм, по който работя, казва се Спътник. До седмица някъде излиза трейлера и тогава вече всички ще разберете повече, но накратко ще кажа, че озвучаващите от хора са половината БГ рап, като цяло със сигурност са изпълнители, които ви слушате, които ще се кефите и много се надявам и нещо да стигне до много хора. Защото освен, че аз ги събрах, нали, именно, защото нали, са имена и по този начин филма ще се види, аз ги, като много други мои начинания, аз винаги от малък съм се стремял да се опитвам да правя някакви опити за обединение, за такова. Давам един пример, бях правил един колаж, ако помните, с 250-300 рапъра на него, почти целият БГ рап, имаше сърдици тогава. Аз спомня, защото имаше и не се сърдя. Да, мисълта ми, че филма, по който работя, е точно за момента. От 2 години го работя и направо супер са кефя от една страна, нали? Че нещата в момента се развиват по този начин, защото всъщност филма се навързва много. Искам да ви кажа, че подавах едно око на трейлера, ще ви хареса определено. Това е нещо, което трябва да бъде гледано от максимален брой хора и съм сигурен, че ще промени някои виждания по въпроса. Ево за което, защото ти много напредваш в работата с... Гледа ли на Джейки рано в деня, в който интернет спре? Направо... Много яка песен, много яка идея. Много яка идея. Много му се радвам на това творение. Три пъти я слушах, между другото, няма как, защото интернета спря. Те между другото... От Дарик са им звъняли, оня ден са давали интервю от Дарик, бас споменали са ме. Брах ти яко. Няма как, защото интернета спря. Да, но аз между другото слушам няколко стила музика, обаче БГ рап ще се го следя и... Има БГ рап, има. Рап има материал, има важното да има шоко. Има и скапан, има и... Всичко има, брат. Ама бътле, толкова няма скапан, как ще оцениш готиния? Как ще разбереш, няма как да има як, ако няма скапан. Трябва да ги има тези сработи. Аз даже много са кефя, независливо, а много са кефя, когато някакви неща не се получават на някакви хора. Нека да е те. Трябва да има някакво равновесие. Аз между другото трябва да ви кажа, че отдавна мина времето, в което се присмилах на по-ниското ниво. Да, той сме го правили едно време, това е жалко. Ама то е жалко, но е най-масовото поведение в момента. Защото сме жалки масово. Защото точи мегото си като билярна топка. Просто тук като започнем с студиото да работим, да идват хора да работим с тях и т.н. Не всеки от тях е на топ ниво и т.н. Научих се на един тип мислене такъв, че в крайна сметка той ако примерно не може, той зато и като е дошъл тук, ти ще му помогнеш да дигне летвата. Братле, не може да го срежеш от вратата с голямата тояга. Не. Идеята е така, човек, че всеки има различен период на адаптация да покажеш ти, което иска. Защото ти си тръгнал да се занимаваш с тази работа и имаш някакъв талант в това нещо, просто ти трябва някакъв адаптивен период да почнеш да го правиш и да представяш нещата по своя начин, да се почувстваш в свои води, защото вярвам и вие сте почнали в съвсем самото начало и при вас е имало колебливи моменти и моменти, в които, нали,
правили сте неща и сте се чуели добре, защо подявате? Ние си и сега се случва. Ама То е част от играта, човек. То с един момент на градеж си го има. Аз не случайно исках да го обърна в тая посока, рязко да сменим курса, защото между другото на Ево за това, което правите специално, нали, за музиката и за нещата, които чисто професионално се занимавате, макар и не на такова ниво, което да бъдете оценявани, а го заслужавате. Но идеята е за този подкаст, нали, който срещате аудиторията с различни типове, е много готина и винаги говорите за неща свързани с тях и неща, които заобикалят. Обаче много малко говорим за музиката, която правите вие, защото знаете, аз много подкрепям търновската част и нещата, които хората в Търново се опитват да създават и по някакъв начин да градят. И са кефа на нещата, които правите и гледам винаги да присъствам на партията, които се случват и винаги забелязали са. И винаги се раздавам. Между другото бяхме почнали много добре годината, човек. 4 партията имахме за един месец. И то са страхотни изпълнители. Абсолютно добре. Да. Ще отговоря. И на удари на гилтата. Нищо ще се върне. Ще се върнем, да. Засилка преди голям скок. Между другото, отговарям ти, само да му отговоря, защо няма. Защото ние точно пък правим, не искахме да направим подкаст, който да рекламираме. Да, не искаме да отварим хората. Не сме само рамката рапмен, нали? Малко по-важни гледаме. Вие засягате много социални теми, да. Но идеята беше, че сега ми хрумна да питам, добре, те пичове, нали се едно в вашето интервю за получавате като гостуващи. Идеята е така, защото нали, много хора, които следят нещата, които правите, са кефти. Има други хора, примерно сега, които ще гледат подкаста, някакви нови, примерно. Яко да се знае, че ви създавате неща, които остават, защото след време нас няма да наема. Аз му казах на ден на Симеон, човек, защото в момента едно наблюдение по много наши колеги, други студия и т.н. Много хора в момента е така замръзнали. Да, или другия момент пък е, почват и сега ваят, си мислят, нали, между другото, тази тема също исках 1-2 минути да я отделиме относно промяната на рича във Фейсбук и въобще като цяло странни тенденции в мрежата напоследък, които не отговарят на това, което се случва, но както и да е. Пренатрупана е просто. Това е едната теория, аз имам друга. Но става въпрос за това, че като цяло нашата идея с Симеон, ние много често си оговориме и даже и вчера, не на ден, когато си прекарахме, пак става въпрос за това. Ние искаме, още от самото начало, когато е това място го взехме, ние не искахме това да е просто студио, ние искахме това да е място, където се случват неща, човек, най-общо казано. Продуктивни. Неща. Дори и да се събираме, така, дори и да си лафим, ние не сме планирали тогава. Тогава нямаше понятието подкаст още преди 4 години, смисъл или поне до нас не е така. По този начин. Да, подкастовете гръмнаха последните 1-2 години, така. Но мисълта ми е, че ние имаме много широк рейндж и превеждам рейндж в случая. Широк обсек имаме. Не искаме да правим не само музика. Рубриката, между другото, ако си гледал анимационната ми рубрика с мечетата. Следя. Примерно е типичен пример за това нещо. Аз искам тук да излиза всичко, човек, разбираш? И якото е, че от самото начало го бяхме замислили така, не знаехме дали ще въобще ще правя анимация или нещо такова. Но става въпрос, аз много се радвам, че бяхме го намислили, не знаем как ще стане, не знаем какво ще стане. Но то стана, човек. Да. Съответно, за това се радваме. И много хубаво правиш, че ги задаваш тия въпрос, защото наистина прав е Монка. Ние въобще, и на мен прав впечатление, въобще не говорим за музика в подкаста, с който не споменаваме разни песни, коментираме си. Хубаво е да се споменава това нещо, ще ви кажа защо. Защото нещата, които ви обединяват, са в няколко насоки. Нали? Вие не сте се затворили само в няколко да пратим тракове, да пускате и да чакате гледаемост. Вие покрай правенето на музика се занимавате с много други социални неща, което е едно от тях е подкаста, създаването на аниметата, които правиш, нали, по някакъв начин, получава такива неща. Какво щава, я чай, какво щава, я неща. Тия неща, разбираш ли, в един момент са трупат и става една съвкупност от... това е някакъв вид арт, музикален арт, според мен. То е някаква продуктивност, която играте и не е лошо да се отделя внимание на това нещо. Не е задължително, когато говориш за нещо, с което се занимаваш, това да е реклама или това да е самохвалство. Това е нещо, което ти създаваш, правиш. Ти не коментираш нещо или не си показваш новите неща, новите придобивки, а ти говориш за нещо, което правиш с двете си ръце и с главата. Той самия не рап е такъв, че самите тематики, нали, той, който нас слуша, знае, че
Ако няма лапеем за някакви газари и т.н., той е в ироничния смисъл. Ако беше да си търсиш работа на йовката да правиш тръбли, какво беше имата? Не смятай, не ти знам текста. И той не си знае текста! Между другото, ще може ли само... Да, я върви с IQ-то, да. ICQ-то ми, назад. Като цяло, да. Имам и работа с вас. Виж, аз мисля, че като цяло бъдещето на всякакъв такъв вид начинания културни е именно в този широк обсек. И може би и в бизнеса върши също. Интернет ни предлага доста голяма трибуна, от която можеш да станеш и да кажеш много неща. Не, аз друго имам предвид, говоря за самата квалификация. Според мен в днешно време модерният, съвременният човек, за да се конкурира именно на тая сцена, на която всеки много лесно може да излезе, реално всеки може да направи канал, за да мога да се конкурираш, това го разбрах аз по себе си, но и преди това го знаех, просто не знаеш, че се случи с мен. Трябва да си всестранно развит човек. Значи, наскоро някой ми пуска той Хю Лори, брат, Доктор Хаус. Някакъв мюзикъл, брат, как се ири на пиано, как танцува, как такой вика, мале, гледаш Доктор Хаус. И аз му казвам, човек, той е англичанин, нали, случайно, ама става въпрос за Холивуд. Там звездите, нали, артисти всички, тия хора могат всичко. Големите звезди могат да танцуват, могат да пеят. Не можеш да разчиташ само на едно нещо, което да, не мога само на хубавия фейси. Та истински големите имена, за които аз се радвам, защото не знам дали ще стигна до там, но по този път съм решил да поема. Истински големите имена трябва да имат широк обсек. Трябва да могат много работи, да разбират от много работи, защото в днешно време конкуренцията е убийствена, специално за рапа. Там въобще някакво прикаваме. И да бъдат социални. Трябва да си много социален тип и да работиш с различни типажи. Най-добрата рецепта според мен за добрия рап е това си интелигентен. Значи ако не си интелигентен, ако нямаш IQ над 100 примерно, 150. Не, субективно, защото тебе та блазни. Не, за всеки мисля, че има. Той е една от... Например, сега момка, IQ-то със сигурност играе роля при баталите, човек. Не. За да мога мозъкът ти да прави такива. Ама виж, защото ти искаш да чуеш IQ, ама някой дете тапанар пък иска да чуе майка да е бас, сеща са. Не, аз говоря за... Момка говорим за добър рап в техническия смисъл. Флоу, висока лирика, смисъл да звучи като истински рап. Да. Та мисълта ми е, за да правиш такъв рап, човек най-малкото трябва да си средно интелигентен. Защото ако не си, може да се получи. Даже в днешно време точно така. Никога да не се задоволяваш на моментното си ниво. Да. Винаги да се стремиш да. Но ако искаш да останеш в историята, трябва да си. Разбираш, Мишо нямаш високо IQ и виж как остана в история. Именно. Шамара. Да. Тъй, че... Той фана тогава един коридор, в който... малко нещата тръгваха. Не, Ишанина. Код да се прекаваме Ишанина, изкопира песните от Америка, ама пък някак го направи, що не го направи някой друг. Ама Монка на Шамара едно трябва да му се признае. Шамара не научи поколението, на което пееш да взема наркотици, между другото. Ама Шамара никога не пееш за наркотици. Тук не говоря между другото за тревите. Той пееше за газарията. Да, защото не говоря за тревите, защото в същото време Снайпер пееха за трева. Не, говоря за тия синтетичните рапове, дето в последствие изкочиха. Няма да казвам имена и тататка, но в крайна сметка адски много хора научиха лапитата да се друсат. Ама просто, защото и те синтетични рапове дойдоха, защото синтетиката им дойде в ежедневието. Просто в намиш ежедневието имаше гимнастички по цвички, нямаше амфети. Имало и трева пък не го пееш. Имаш политика, с която спазваш дадена политика. Мишо никога не се слага някой дет наркотици, изобщо. Човека просто не са го блазнили. Пишността, иманката и газарията. Да, друго му беше играта. Беше разликата между R&B и Снайпер, когато се делеше по някакъв начин рапа на две. Аз трябва да кажа, че Шамара го уважавам и до ден днешен най-малкото за история, защото аз съм научен да уважавам историята, човек. В смисъл, сега... Не е задължително да го уважаваш като човек, може да уважаваш нещата, които тя прави. Постигнал за рапа. Може би това имам предвид. Защото пък е тези неща, които... Не, говори, братле. Аз ако бях на него и
се преценявам на какво ниво съм, просто ще се замълча, защото по-добре нещата, които някога съм сътворил и ми се е получило и съм успял да вляя в тази ниша, която по някакъв начин да ме транспортира до наши дни, защото сега малко или много малките рапенца, ако ги питаш нещо, ще се почува ли те нещо за него? Дори малко. Обаче идеята е сега като ти излезе и то е, с едно вулгарно звучение, когато ти приказва е леко надменен и някакви такива неща. Ма то сега целия рап е така. Да, бе, човек, обаче ето нещо нема кеф в него и някак си може да оценя нещата, които е правил, но не е задължено да го оценявам. Аз по-скоро имам пред, че не съм от хората, да се фърлят камъни по него, най-малкото аз между... Той няма за какво. Да, не е много. Ако нямаш лична драга към него, нали знаеш какво да разнят, човек. Да, пък какво е, да говориш и да пееш обикновено много пъти за въображаеми врагове и за... Аз имам лична история с него, не знам дали знаеш, че ние с Шамара имаме песен по принцип. От едно време. Не, от тебе чувам сега. Да, и трябва да ти кажа, че аз винаги ще помня и той, че той има значи, сега не са правили никакъв, нали, но става просто, че той има забеляза, той ми писа, нали, той ми такова, някак си, в крайна сметка беше Мишо Шамара. Да, и сега той нещо, каквито и работя дрънка там в той, че сме еди какви си като народ, и що си, аз никога няма забравя човек, че той е Мишо Шамара, аз имах песен с него. Брат, легенда си сега. Не мога фърнам камъни по него, брат, не е правилно. Да се обикам. Аз между другото и на Спенс, наскоро като се бяха видяли, нали имам участ с него и ако не тогава, то в някой друг разговор с него, аз съм му казал той на Спенса, между другото. Я раздухайте как мина с Спенснята, бе. Много добре. Той е динозавър якия. Пълен издрот, не иска да се снима с монката. Моля, що е? Не загря от начало филма, мислиш си нещо съвсем различно и направо ми вика, знам, да, искаш тук да изкараш някоя сензация, да дигнеш гледанията, после твоите приятелчета навънка ма срещнат на улицата, кажат, ти какво посяваш на монката, ма прибият някакви такви. Изобщо не свана от начало филма и такова всички спотре, защото бяхме само наши хора стаят, всички знаят ли за какво става въпрос. И чакай, не. Да, и всички е тъй. И аз реших да го бъзъкна, викам, спокойно, няма да ходим на улицата, нали, моите хора са вече тук в стаята, нали. Такова и той тогава загря, че са бъзикал, нали, малко по-те, добре, нали, пока става готино, защото пак беше снимка? Да, направихме се в последствие. Я кажи кой тогава, кой ти отказва? Джейката ти отказва. Джейка не знам, но гледаш, мисля, че ми отказа два пъти и първия път като идвахте, то се случиха неща, нали такова. Втория път те напомних, че ще го направим, да. И трети път няма да има, внимай. Джей, снимка с Веселински. Внимай. Айде малко по-сериозно. Искаш да си ми приятел. Ти искаш да си ми приятел, не аз съм те. Ако не искаш да те изтри от социалните мрежи, малко. Ще те изтри от Фейсбук, бе. Не поздравя Джейка. Ей, та тема. Хора, какво ви наблюдението относно искането на приятелства и ваденето от приятели? Аз ще ви кажа, че аз примерно откакто ми тръгнаха работите, често хора ми искат приятелство. Откакто и започнала карантината, тъй като аз нямам много приятели в Фейсбук, защото те често ми искат, ама аз много не ги приемам, не приемам фалшиви профили и т.н. Не искам приятелство на момичета и така, цъкам асала по аса. Има 1490 приятели преди 2 месеца, когато почна всичко. В момента знаеш колко имам? 1505, 15 човека, брат, за това време. За това време съм искали приятелство поне 100-200 човека. Смятай, брат. Колко хора са ме извадили от приятеля, брат? Как е така? Аз поствам много, имам някакви позиции по някакви въпроси. И в момента той е много опасно, между другото. Човек, какво ти пука, бе? Не, опасно. Ако на някой не му харесва твоето мнение, че на много хора не им харесва моето мнение. Аз съм съгласен, искам да знам за някакви определени неща на хората мнение. Да, бе, трябва ли пък всички да сме на едно мнение? Добре, аз пък, знаеш колко хора съм махнал, които няма кефи, че се снимат вечерята, братле? Няма кефи. Аз махам, не казвам. Казвам ти, аз имам в момента аз го наблюдавам като цялото феномен. 1300 човека, примерно, покрай етър ми пращат покани разни хора от деца, разни жени, примерно. Но аз не желая да ги приемам, защото нямам контакт с тях. Не, че имам нещо лично против тях. Просто няма смисъл да си пълня френд листата с хора, които просто няма да защото така или иначе ти в нюсфида виждаш не повече от
30-40 човека, които публикуват. Да. Аз имах предвид, че аз го коментирам като цял, като феномен. Той, който имам предвид е, че в момента според мен хората повече са ваят от приятели, колкото си искат приятелство, разбираш. Ами има и нещо друго, защото става много напрегнато, много натоварено. Изолацията, нещата. И примерно ако те видят, че си много активен по някаква тема, която него го дразни и той решава, точно искам повече да го, защото на него му влияе негативно. Не спрямо тебе като личност, персонално, ами по-скоро за нещата, които се захващат. Той изнервение, такова аз имам, ето като тия дни ми... Това приложение имаш ли знаеш, че се прекъсвам за когато те изтрият да виждаш кой те е изтрил? Аре бе? Да бе. Ама то това за Инстаграм знам, че... Не бе, за Фейсбук аз го имам. Той ли бе? Да бе. И показва ти кой те е изтрил. Много е ценно. Показва ли кой те е unfollow? Андарето или ли? Не, също. Кой те е спрял да те следва? Да. Май не. Само който е махнал. Защото аз между другото... Статистика, хронология за последните 30 дни, каква ти е активността? Ако нямам някакъв конфликт с дадената личност, защото когато имам конфликт с някаква личност, бувае от приятелите нататък. Но ако нямам конфликти и така правилно, както ти каза, си снима много яденето и има изнери в един момент, аз нещо, което правя на фоллоу, по принцип. Това човек може да му виждам. Обаче на момент се замислям, че тук какъв е смисъл? За какво ми за по-приятели, ако ще го фоллоу? Смисъл по-дед вика ти ви, защото в крайна сметка Фейсбук има лимит, нали, 5000 човека, между другото, ако се занимаваш с някакви такива инфлуенсърски истории, 5000 човека нищо не са реално. Те обикновено хората имат по 3 профила, в такъв случай. Има нещо за ти, което, нали, ти не го виждаш, обаче той продължава да те гледа, нали, имаше една интернет сензация, която казваше... Не, алгоритъма, брат, забелязал съм го хората, които, примерно, някакъв човек, много дразни, обаче много ме лайква. В смисъл, аз не му се кефя, ама той ми се кефи, имам такива хора. И в един момент го unfollowвам. В рамките на 2 седмици той бавно започва все по-малко да лайква, да, което ясно значи, че алгоритъмът така действа. Фоловиш някой и твоите работи постепенно спират да му излизат. Няма да гледат. Ами да, братле, обаче в един момент, колкото си по-социален в социалните мрежи, ставаш по-антисоциален в реалния живот. И моята препоръка към хората на тинейджърска възраст или току-що завършили или някакви 20 годишни хора, които, нали, силата е в тях по някакъв начин или те просто започват да се ориентират към какво се захващат и да бъдат малко по-малко социални в социалните мрежи и повече социални в живота. Истинския живот. Защото аз съм присъствал на партията, братле, спешна в които... Да, ама той момента да правим въдълни призиви супер неудобен. И сега по-наве някой ще чека. Какво? Да, Геров, ама в момента такива призиви няма смисъл от тях, защото няма как. Не, сега има по-важно. Хората са си вкъщи изолирани. Ама не, то ти може да помогне, като спре изолацията и да искат да се виждат. Потребност от социален. Да виждат хората наистина, не да му гледам. Аз имам, наистина ти казвам, имам познати, с които обменяме някаква информация и следим някакви неща и си говорим чисто писмено, нали, поддържаме в месенджер отношения. Срещаме се и след малко почваме те нещо, брат, защото като изчерпаме темата за тези неща, за които са такова. И някак си на човек свиква да му е по-лесно да се изразява писмено за неопределен период от време, докато го напише, докато го осмисли, отколкото чисто речево в диалог. Аз много говоря на аудио, между другото. Ама трябва да е така, човек, трябва да има социална емоцията ми се усеща така. Братле, погледа, гласа, как се обаянието, в един момент... То за ти ги прави тези слова. Зато е толкова ценно това нещо, диалога между хората, разбираш. Затова самотата е побъркваща, защото ти имаш нужда от диалог, ти имаш нужда от съвместни разговори с други човешки същества. И зато и моя призив към хората, които са в тази възраст е малко по-малко с тия телефони хора. Аз лично се опитвам с моята компания от мачовете, като седем някъде на заведение, някакви такива, всеки път се опитвам да им казвам, малко по-малко с тия телефони, да се обърне внимание, защото така или иначе годините варят, така или иначе малко ли много матрицата те посмачва до такава степен, че ти се оказваш женен с 2 деца и една работа, която не ти остава време за риба, обаче пък много ти се ходи да подсъкаш малко мъчление, да се поразходиш.
ай докато сме на една маса заедно, дайте да се видим, защото не се знае утре къде какво. Прав си. За той човек, даже не призваме не само към децата или към тинейджерите, призваме към всички. Айде да спре малко да наобуча тая работа, братле. Ама пак казвам, момента не... Имаме достатъчно... Не, то е тема за размисъл, която е за по принцип, защото наистина идеята според мен на тия технологии, ти си социален в тях, но ставаш антисоциален извън тях. Така е факт, да. Това е тъпото, защото в един момент тия пичове, младите гледат мацки, гледат фанова, срещат се с мацки, те нямат тая... Абе, гледаш Киро Брейка, бе. Да, гледам. Ти обаче ми взе мисълта, защото той аз оттам направи връзката. Не отидеш и те да я бръкнеш между краката. Да я фаниш за крачето, да й кажеш, нали? Къде едно време всичко беше достъпно. Но не бе, братле, по някой път ми липсва тая, понеже ние сме деца, цветя на края на 80-те, началото на 90-те години, нали, говорите в детска възраст, в която още беше чаровно да извикаш някой, като му фърлиш камъче по прозореца или майка ти да излезе. Майка ти да излезе и да изкръщи по терасата, че крайно време да се прибираш. Как се събирахме всички тия опити без да имаме телефони, домашни, такова, винаги там. Някакът си 9, 5, 9, 6 набор вече ти реално, когато си почнал да осъзнаеш, че щата е било 2001, 2002, 2003. Ти знаеш, че има едни малки лапенца, дете идват по мачове, нещо, какво се бяхме се прикали с тях и те ми, брат, едното се беше вкиснал, че забрал телефона в тях. Не сме. Викам, братле, знаеш ли, че живеех в времена, в които нямахме мобилни телефони и само 2 човека от квартала имаха стационарен компютър. Много ходихме, брат. Само 2 човека... Не, като някаква връзка. Мишето, примерно, Нуша, те имаха компютъри. Ама то нямаше нет май още. Да, пък ние нямаме телефони, такива неща, човек, всичко е... И сега в момента спора, ако седим сега тримата да разговаряме за нещо и спорим, много лесно е да спрем, да проверим и да кажем, Павка, ти печелиш, братле, аз евро, за което не знам. Но някога ти разчиташ на запомнено, на чуто, на... То така се обучава любопитството. Абсолютно ти казвам, че някога ти разчиташ и спориш до последно, ставаш да се биеш, защото ти си достатъчно категоричен в това, което заявяваш и си... Тези неща са чара на някакси на това време, по което аз имам една носталгия, защото макар и на по-ранна тинейджърска възраст вече да влезе тая трансформация с мобилното общество, с тая мобилност, която обхваща целия свят. Нали, при нас в България малко по-късно в последствие, но ето и нещо, което да те локализира ти къде си постоянно. Сега в момента всички сме с смартфони, всички сме локализирани. Какво мислиш за 5G, бе? 5G е нещо, от което не се нуждаем, братле. Според мен. Аз не ползвах и 3 и 4 вече. Не, идеята е защо трябва, до каква степен къде ни трябва тези телефони, до каква степен ще под вода? Има резон в 5G-то като идея. Главният ми въпрос по-скоро е вярвате ли в вредите, за които са говорили? Да, то в момента... Да, иначе файда има, брат. Виж сега, Павка, за да се измисли нещо, което да е масово потребление, със сигурност има файда и със сигурност ще подобри интернета ще стане мега бърз, брат. И в най-затънтяната но ще наслушат много лесно, ще напоследят много лесно. Това е нещата, които трябва да се сложат на масата, но простата идея е, че не знаем всичко. Не знаем всичко, използваме догадки, използваме неща, които сме прочели, видяли и разбрали, но идеята е така, колко помага и колко вреди. Това са нещата, около които се въртят в момента конспирациите. Почнаха да дават снимки на умрели гълъби, на умрели животни, нали, от света. Почнаха да дават хора, които получават сърдечни ритми, които от високата... Те пак ще получават. Добре, колко помага? Нали, помага чисто технологично, но вреди ли чисто физиологично? Аз ще ви дам за пример, че излъчванията, примерно на мобифоните едно време, са били 300 пъти по-силни, брат. Вярно, едно време хората не са говорили много по-малко. Ами, Павка, за да може да хвани този обхват, на който нямаш толкова близо сателитни предаватели, сещаш това. Мисълта ми е, че по принцип... Говорете се, аз чекна. Аз това исках, исках да видя пачка ли. Сега ще ни снима... Оле, ние снимаме, момчета. Ние шегувам се. Час 12 минути. Час и 12 минути. Да, аз там мислех, че около час и точно го засичам. Да, довърши си мисълта, колко ще го на 2 пъти ще го.
Да, мога на 2 пъти го направи. Не, на един път, ама може да вземеш някакви неща. Не, защото като е много дълго, между другото, Искат да забелязваме, че да... Не, по-добре е да е по-части, По-добре го разцъкаме на приемливи повече части, части. защото колко свободно време имаш. Няма седиш час 20 минути да нас слушаш. Не. Да, ти да направим някакъв финал. Да, Не, довърши си. да. Довърши си, няма филм. Ясно. Добре, заговаряйки за тези неща с контрола, с вредите и т.н., аз искам да отделиме 2 минути, напред казах, относно наблюденията ми върху рича във Фейсбук. Аз мисля, че откакто според науката това нещо става от претоварване. Напоследък нещата, не само моите, нещата на всички са лайкват адски малко, брат. Нали, едни хора, Симеон примерно ще каже, ама мрежата е много пренатоварена, то заради и не излиза на всички т.н. Аз обаче имам една друга теория. Според мен ограничиха сега ричане още повече. Точно във връзка с и това, дет напред споменах, че Фейсбук смята да започне да... Антикампания срещу... Не е то да забранява организации на протести на такива работи. Един вид, че не Иска, пускат... режат ни така от свободата хора, малко без да се усетим в момента, аз ви казвам. Той и преди беше ще пускат ни да гледаме той, което искат да ни пуснат. Да, ма сега монка още повече. Разбираш? И мисълта ми е, че това нещо го направят в условия на изолация, защото ние с тебе си оговорихме. Представи си, сега поглеждайки обективно, едно момиче човек, което е някаква кифла и си храни егото с лайкове. Представи си сега като и паднат лайковете, какво ще стане? Самоуби. Силно казано, но да, тя ще се депресира. Удар по самочувствието. В момента това смъкване на рича според мен влияе на психиката на много хора. Да, сега някой ще каже, ама тези хора си го заслужиха, нали? Да, човека, ама са хора, брат. И според мен в момента се ограничава рича, това е едната причина, другата причина естествено са парите, брат. В момента има повече спонсорирани постове от всякога човек. Хората в момента набиват пари, ние и преден път на подкаста казахме за всякакви глупости, брат. Снима се в хола си, качва видеото и го спонсора с $50. Ти нормален си. Даже да се види. Да, как танцува? Българската работа. Даже не танцува я боря с коронавируса. Вакцина. Някакви аз уне дете така боя си по вида. 1, 2, 3, 4, 5 спонсориран. 1, 2. На всеки 5 поста 6 е спонсориран. Което ме принуди да освободя вниманието си от много страници. Между другото, точно заради... Ма не, тото и спонсорирането, то си ти излиза. Не, искам да ти кажа, че скрих видимостта от много страници, които някакви хора рекламират някакви неща или някакви хора държат да обявят някакви неща и... Той всеки си гледа спаси в момента, нещо такова. Да направим нещо за финалче. Аз искам да отделим 2 минути на Милен Цветков, човек. Минута мълчание мога да направим. Не. Мисълта ми е, че нали знаете винаги, когато някой като се спомини или не, без значение по какъв начин, нали знаете как всички почват да говорят за него яки работи и т.н. Смисъл, че винаги, когато някаква голяма личност, давам за пример Кобе Брайан миналата година, изведнъж всички се окажат, че са фенове на Кобе. Да, то скоро извиняй, да. Мисълта ми е, че ето феномен е много дразниш, но аз не мисля, че със случая на Милен Цветков беше така, човек. Милен Цветков хората го харесваха. В смисъл, кефеха. Един от последните достойни журналисти, според мен. Да. Аз една човек, мечта... който имаш топки. Една мечта нямаме с годни вече. Исках Милен Цветков някога. Да се еба с тебе в предаването. Да. Той много обичаш да си кани рапъри да се гаври с тях, брат, разбираш. Айде сега веселим се. Кажи, си с кого занимаваш, ами аз тук Милен ратира. Моля се, как стана изгони тази Мис България, дето му беше на гост, не знам дали сте гледали тъпчета. Нещо да ми говориш там, тя не знам защо е нужно да знае тези неща, но аз като той пита 2-3 въпроса и казва, ай, ще помоля само. Ставай само, Да. Не, такива хора... То се личи истинските хора се личат, брат. За съжаление, да, Бога. Нека да има повече хора, които имат смелост да заявят собствените позиции, които са плод на собствени разсъждения. Защото много е лесно да перефразираш, понтираш и да повтаряш неща, които четеш и виждаш. Съвсем друга бира е да създаваш контент. Ти да си изкажеш мнението на база на своите разсъждения. Да. А когато ти имаш смелостта да я заявиш пред група хора или социално в мрежите и да заявиш своята позиция без да имаш страха, че някой би ти сложил лимит на това или някой не би ти харесал заради това, тогава ти ставаш от тия единици хора, които са все по-изчезваш вид.
Затова много уважение за него и съм сигурен, че Горе ще е също един от сериозните хора, които са води журналисти. Аз въпреки това трябва да кажа, че моето мнение е, че в България има и не да не са останали. Има и такива въпроси, че са на време в Миши Дупки. Люба, ако лези, че е реал shit, брат. Без значение дали ни харесва ли. Нали? Защото много тези хора могат да не ти харесват. Керанката би я поздравила. Владо Беряно, човек. Владо Беряно не е любимеца на нея. Има си още някакви такова, но лошото кое е, че всички са от старата школа, което говори какво, че в момента няма нова генерация. И нека да не се обиждат младите журналисти, които тръгват. Милен Цветков беше за мен, между другото, беше от новата генерация. Той не е кадър създаден от комунизма. Да, по принцип. Той е новата генерация, добри журналисти, и там не виждам много. И какво говори това? Че трябва в живота си да бъдеш такъв човек, борбен, да вземем пример от него. Най-малкото, което е поне да не го забравим, защото е направил неща, които говоря, нали, чисто социално, неща, които според мен трябва да бъдат запомнени. Да. Да почувахме. Приятели, да приключим така.